А конкретно вие като представител на Бургас в Народното събрание, много добре знаете проблемите на бургазлиите, всеки ден се срещат с вас, вие сте един от хората, които сте ежедневно в кампаниите на площада, дори и не само на кампаниите. Какво трябва да се направи за Бургас? Бургас, за съжаление, не успява от вече 15-20 години да привлича външни инвеститори, които да осигуряват нови и добре заплатени работни места. В тази връзка повечето проблеми са и не са решени от кмета на град Бургас като градоначалник, но от депутатите това, което зависи и за това, което аз ще помагам за града и на местната администрация, е именно да осигурявам държавно финансиране за реализация на важните за града и региона инфраструктурни проекти, така че да може града да стане по-привлекателна дестинация за бизнес инвестиции, вследствие на което да се откриват повече нови и по-добре заплатени работни места. Имаме проблеми в Бургаския регион с свързаността. Първо трябва да се мисли за разширяване на пътя от Малко Търново до турската граница до Бургас. Трябва да е 4-лентов. Знаете какъв е трафика в тая посока. Това ще развие туризма. България трябва да застане на пътя на този трафик туристически. По този начин. Другото, което имаме проблеми с летище Бургас. Направена е голяма грешка през далечната 2006 година от правителството на Сергей Станишев, което е дало двете ни единствени морски летища в България, работещи Варна и Бургас, на един и същи концесионер, което е стратегическа грешка, защото когато имаме две летища морски на разстояние само 150 км едно от друго, при което те припокриват обхвата си, те са естествени конкуренти. А в случая, когато са дадени на един и същи концесионер, се стига до изкуствено повлияване на работа на тия летища, като зимата Бургас е потърпевш, затваря се летище Бургас за целия зимен сезон, като единствено един проформен такъв полет до летище Лутън в Великобритания се държи, колкото да се казва, че летището работи, а то всъщност не функционира въобще според възможности, което откъсва гражданите на Бургас от останалата част на света за сметка на летище Варна, което пък бележи през зимата рекорден брой полети. Тук също е важно да се отбележи, че това пряко повлиява негативно и на инвестициите в региона, защото когато дойде външен инвеститор и търси място къде да инвестира, като дойде в Бургас, казва: тук няма добра свързаност, не мога да пътувам с самолет целогодишно, защото летището ви през зимата не работи, и по тази причина Бургас отпада нерядко като място за инвестиции сред чуждестранни инвеститори. По тази причина аз като депутат от Бургас, дори имам и изказване от трибуната на Народното събрание в тази връзка, трябва да се мисли и да се преговаря с съществуващия концесионер, да се увеличат полетите в град Бургас, да стои летището отворено и да може гражданите на Бургас да ползват тази сериозна инфраструктура и даденост на град Бургас. Ние имаме уникално летище, а то стои затворено. Тук е голям грях на българския президент Румен Радев, който без търг и без конкурс не просто не е решил проблема с летище Бургас, а дори го е удължил с още 5 години без търг и без конкурс концесията, която трябваше да приключи през далечната 2041. Правителството на Румен Радев е удължило тая порочна практика до 2046 година. И пак казвам, направено е без търг и без конкурс от неговото служебно правителство с министър Христо Алексиев на транспорта. Така че проблемите, които са наследени, са много и има нужда от политическа воля за решаването. И тук трябва да призова гражданите да ни дадат сили, защото политическите сили, нашите конкуренти от другите политически партии, от ГЕРБ, от ДПС, които дълги години са били на власт, те нищо не са направили по въпроса. По тази причина, ако хората искат да има реални усилия в посока решаване на тия проблеми, нека да ме подкрепят с номер 14 в бюлетината и преференция 102 за мен, Димитър Найденов, бургаския кандидат на коалицията Демократична България и Продължаваме промяната. Благодаря ви, пожелавам успех. Благодаря от сърце.